Здравейте, аз съм Боряна. Днешният клип е на тема What I Put in My Beach Bag. Също така това видео е колаборация с Ивка Дачева и двете ще ви покажем какво по принцип слагаме в плажните си чанти. Следете каналите ни, защото предстоят много летни изненади, много колаби и други неща, които няма да издавам, за да са изненада. И нека да преминаваме към клипа. Първо ще ви покажа чантата, която аз използвам за плаж. Ето така изглежда и на мен много ми харесва. Първото нещо, което слагам е естествено плажна кърпа. Второто е слънцезащитен крем, нещо без което просто няма как да отида на плаж. Третото нещо, което слагам в плажната си чанта, са бански. Идва ред на дрехи за преобличане след басейна. Задължително си взимам и нещо за хапване. Понякога си прави и плодова салата. Идва ред и на надуваемите неща, като топка, възглавничка и пояс. Непременно си взимам и водни очила. Слагам също така ето този волостойчив кълъв за телефон, който върши чудесна работа и с него си правя подводни селфита. Няма как без джапанки на плаж. Следващото, което слагам, са слънчеви чила, както и кутия за тях, за да не се счупят. Селфи стик, за да мога да се снимам с приятелите си. Шапка или козирка. Не забравям да взимам със себе си и някакво балсамче, за да предпази устните си от изгаряне или от солената вода. И еластик за коса, ако случайно забравя да си направя плитки. Слагам си и мокри и сухи кърпички. Аз обожавам да чета на плажа, за това да си взимам и книга. Джобни, ако случайно искам да си купя нещо, и винаги взимам някое малко и удобно портмоненце, което да не заема много място в плажната ми чанта. Аз обожавам игри и обикновено това са карти или някакви други игри с топчета, като тези, които ви показах в миналия клип. Също така ето тази, която е нещо като електронен пъзел. Да не забравяме и минерална вода. Последното, което нося на плажа, е всъщност бонус, защото не го слагам в плажната си чанта, тъй като няма да се побере, но по принцип обичам да го нося, а това е именно този макарон. Това беше клипът за днес. Надявам се той да ви е бил интересен. Не забравяйте да гледате предишното ми видео, което беше на тема Huge Summer Haul и беше първото от поредицата ми за лятото. Също така проверете каналът на Ивка. Ще се видим следващия път.